Здравейте, хора! Днес ще правим йога предизвикателство. И наистина ще е голямо предизвикателство, защото дори не мога да си пипна пръстите на краката. Убедихте се, че ще бъде супер сложно за нея. Облекли сме супер секси аутфитчетата си и сме готови да загреем първо. Да. Така, сега вече загряхме и мислим да започнем с нещо по-лесничко. Това е първото, с което смятаме да започнем. Дай сега, ръчичка, краченци. Оле майко! Оле майко! Сложи ръката на коляната. Та-да! Браво! Тази първата беше доста лесна. Готова съм за нещо. Така, продължаваме с нашата втора поза. Ето това е тя. Вижда ли се всичко? Щяхме да го направим! Дай пак! Добре, това беше малко по-сложно за баланса. Сега продължаваме с третата позиция. Аз все още не мога да разбера какво точно правят. В някаква поза тип куче или какво са полетае. Чакай сега. И трябва да ми хванеш кръка. Ето следващата поза. Тя изглежда една идея по-лесна от предишната май. Къде сте ръцете? Дали направихме? Чик. Трябва да сме по-раздалечи. Ето така. И да продължим нататък с следващата позиция, която изглежда доста лесна, но ако не сте достатъчно гъвкави, според мен би била доста трудна. Дигай нагоре! Не може да активиш така. Кой е най-голямото дърво? И трябва ръцете. Така. Така. И сега трябва да подадеш ръчичка. Дай ръка! Окей, не. Сега тук едни младежи, които сме намерили в интернет. Много интересна поза. Пола съм отдолу. Може да не си така? Да. Не става! Не мога да ви взема така. Все само като пръна маска. Добре. Добре, хора, това е супер забавно. Ето и следващата ни поза, която аз сега мръзно гледа като гледам. Я? Оле, беги се, нямай! Къде те ударих? Главата. Добре, не правете това вкъщи сами. Да, болезнено е. Те? Така. Окей, следващата позицийка е ето тази. Не знам дали разбирате нещо, на мен ме е трудно да разбера какво се случва. Оле, крака ми трябва да е на врата ти. Дай своето кръче. Дай се ръцете. Така. Дай другото кръче. За ръцете. Ау! Така, отбряме вече имам цицина и ударено в шкафа. Да, някой пострада цели 2 пъти, а за сега съм жива. Следващото изглежда много интересно. Николета просто чувам как диша тежко отзад. Това ще е трудно. Ето. Еха. И сега
Трябва да си хванем ръцете! Не! Това е то. Така. Давай ги се сърце тук. Така, Николета продължава с недоволстванията й, защото видя какво е следващото и пак се изисква доста голяма гъвкавост. Ето тези деца гъвкави. Ей, те ще хванем и сега дигаме кръчета. Какво? Дигни кръчетата! Дигни ги! Как да ги дигна така? Нагоре! Пробвай за ти да ги дигнеш така. Дай едната ръка. Дай едната ръка. Дай другата! Направихме, не мога да повярвам. Ето, за тази поза нямахме търпение. Ето. Смешно ми е много. Трябва да се изпълниш хубаво навътре с ушката. Така. За финал сме решили да направим още една позичка с ръцете отзад и да видим сега дали ще успеем. Мисля, че ръката ми се схвана перманентно. А пък аз мисля, че справихме много добре. Ай! Успяхме да се изморим, да огладнем, обаче пак мисля, че справихме страхотно. И аз мисля, че се получиха доста от позите. Гордея се със себе си, между другото. Не мислех, че съм чак толкова гъвкава. Да, Николета преоткри себе си просто днес. Надяваме се това видео да ви е харесало и да сте се забавлявали с нас. И ако искате да качваме още такива видеа, не забравяйте да харесате, да коментирате, да се абонирате за канала ни и да цъкнете камбанката, за да получавате известие всеки път, когато качваме ново видео. И не на последно място искаме да ви кажем, че вече официално решихме да качваме видео всеки вторник. Така че очаквайте ни след една седмица. Чао!